Океанът, който покрива нашата планета, крие много тайни в безкрайната си шир. Макар да обитаваме сушата, океанът ни влияе, независимо къде живеем, като контролира климата ни и помага за формирането на атмосферата, която дишаме. Опазването на океана и живота в него е изключително важно за нас и за бъдещите поколения. Той е богат източник на храна и минерали и векове наред е изхранвал обитателите на своите крайбрежия. Но в своите дълбини океанът крие още нещо. Той може да разкрие тайните на доброто здраве и дълголетието на всички нас, които живеем на сушата. С хилядолетия в океана се наслоява пласт след пласт коралов пясък, богат на минерали. Когато в течение на естествения си жизнен цикъл коралите умират, океанът ги отмива и ги отлага на морското дъно. Там кораловият пясък се събира столетие след столетие, за да се превърне в пясък от коралови фосили. Тук започва историята на Marine Coral Company, от древното морско дъно до вашата чаша с вода и вашето тяло. В кристално чистите води край архипелага Нансей в Япония се намира древна група острови, позната днес като Окинава. Тези острови са дом на едни от най-големите и най-богати коралови рифове в света. С изобилие от красиви цветове и безкрайно разнообразие от морски същества, островите Окинава представляват древни коралови рифове, които с времето са се превърнали в голям земен масив. Много от хората, които живеят тук, се радват на забележително добро здраве. Те живеят, забавляват се и работят, радвайки се на щедрата природа и близостта на океана. Изследванията сред населението показват, че хората тук не само живеят по-дълго, но и много по-рядко боледуват от рак, сърдечни заболявания, диабет, артрит и други болести на застаряването. Качеството на живот, на което се радват в напреднала възраст, изглежда е много по-добро, отколкото в който и да е друг край на света. Домовете за възрастни хора в Окинава имат много обитатели на възраст между 80 и 115 години. И много от тях водят активен и пълноценен живот, без да страдат от болестите, познати в повечето страни по света. Нашите обитатели имат най-ниската смъртност от ракови и сърдечно-съдови заболявания. Аз съм много активна и здрава. Много учени и лекари са посещавали острова, за да изучат тайните на здравето и дълголетието на тези хора. Те откриват, че източникът на доброто здраве не е свързан изцяло с физическото натоварване или здравословната диета. Това, което отличава хората, живеещи в този край на Япония, е тяхната питейна вода. Водата, която пият островитяните, е различна от водата в другите части на света. Когато вали дъжд, водата се процежда през древните коралови наноси и поема минерали и други елементи, сред които в най-голяма степен калций и магнезий. Дори и днес хората из цяла Окинава си наливат питейна вода от естествени извори като този. Водата не се обработва и е напълно безопасна за населението. Това е част от планината, от кораловия риф, древния коралов риф, и водата минава през него. Днес много къщи в Окинава имат собствени системи за събиране на вода на покривите си и в тях има коралови филтри. Почти всички на Окинава, независимо къде живеят, пият вода, филтрирана през корал. След като качествата на кораловата вода били потвърдени от учените, Сусумо Юхара решил да намери начин да направи тази вода достъпна за всички хора по света. През 1983 година идеята получила реализация чрез едно малко филтърно пакетче, в което се поставя коралов пясък, и днес милиони хора по света се радват на кораловата вода. Така се ражда Marine Coral Company. Той е човекът измислил това чудесно пакетче, което използваме вече толкова много години. Сусумо е изключителен човек, а изобретението му е невероятно. За първи път в историята аз създадох завод за коралови продукти, като използвах последните достижения на технологичната и инженерната мисъл. И така качествата на корала станаха достъпни за останалата част от света.
Още от самото начало японското правителство контролира внимателно добиването на древните корали от Окинава. Този специфичен процес осигурява блоковете, от които се създават продукти за хората по целия свят, като в същото време процесът на добиване не вреди на развитието на новите корали. След внимателно подбиране, Marine Coral Company транспортира суровия материал в заводите си в Такасаки. Тук се използва патентован процес за пречистване и изсушаване, който отличава Marine Coral от другите компании, произвеждащи коралови продукти, и гарантира, че кораловият пясък е чист и без примеси. Коралът трябва да бъде почистен много внимателно, за да може неговите пори да абсорбират нечистотиите в питейната вода. След почти 2 десетилетия изследвания, учените установили, че дори малко количество от корала от Окинава, добавено към почти всяка течност, има забележителен ефект върху здравето. Coral Mine е в удобни пакетчета от 1 грам, които се поставят в литър и половина чиста вода. Водата е най-важното вещество за поддържането на човешкия живот. Тялото се състои 70% от вода, а кръвта – 90%. Кръвта отговаря за транспортирането на хранителните вещества до всяка клетка. При нормални условия човешкият организъм се нуждае от литър и половина до 3 литра вода на ден. За съжаление, качеството на питейната вода по света бързо се влошава заради замърсяването, пестицидите и киселините дъждове. Днес вредни за човешкото тяло елементи като хлороформ, нитрати, кадмий и алуминий могат да бъдат открити в почти всички води. Тези замърсители идват от отпадните води на заводите, селското стопанство и мръсната канализация и попадат във водопроводната система, достигайки до почти всеки дом по света. Тази проста демонстрация показва как корала помага за прочистването на обикновената питейна вода. Дори да живеете в район, където във водата има малко или никакъв хлор, възможно е нейното pH да е ниско. Тялото има нужда от вода с високи стойности на pH, за да се бори с болестите и заразите. Ниското pH не е съвместимо с живота. При стойност 6 на pH умират раците. Рибите умират при pH на водата 3, а при стойност 2,5 не е възможен никакъв живот. Водещи биохимици и физиолози определят подходящото ниво на pH или алкално-киселиния баланс като най-важния показател за здравето на организма. Китайски писмени източници от 1596 година доказват, че благотворното влияние на кораловите фосили е познато от векове. Комбинацията от елементи в кораловите фосили прави водата алкална, с pH почти идентично на това на човешката кръв и морската вода. Coral Mine също така неутрализира различните отпадни продукти, които присъстват във водата. И освен това, добавя полезни минерали и така важния калций, които често се премахват от водата по време на обработката и в водопречиствателните станции. Дори вода, замърсена с хлор, бактерии, микроорганизми, тежки метали и флуорид, може да бъде пречистена с Coral Mine. Трябва да се пазим от тези замърсявания, като пием оптималната питейна вода за нашето тяло. Водата, обработена с коралови продукти, с Coral Mine. Много хора разбират пагубните ефекти върху здравето, причинени от хлора, който присъства в питейната вода почти навсякъде по света. Но не знаят, че последните изследвания показват още по-сериозна заплаха, когато хлорираната вода достига температура на кипеене. Coral Mine може да бъде използван по различни начини. Много хора обработват чешмяната си вода преди да я сложат на котлона, мият плодовете и зеленчуците си с вода с Coral Mine, обработват водата за чай преди да я загреят и дори си правят лед от коралова вода. Днес милиони хора по целия свят използват този чудесен продукт всекидневно. Употребата на Coral Mine оказва забележително въздействие върху здравето им. Хора от различни страни откриват изцеляващите качества на Coral Mine. Корали, но с по-различен произход, се използват и за реконструкция на кости.
Компания Coral Club International е основана в Торонто, Канада през 1998. Нейният създател Леонид Лап е опитен предприемач, който мечтае чрез работата си да помага на хората. Това е водещия принцип на компанията, която се стреми да помогне на хората да променят живота си към по-добро. И за милиони по целия свят това вече е факт. През последните 10 години много хора по целия свят се присъединиха към Coral Club International. Днес компанията развива бизнеса си в повече от 20 страни. Всяка година Coral Club помага на все повече хора да подобрят здравето си чрез невероятните качества на Coral Mine. Леонид Лап продължава да работи неуморно, защото за него това не е просто работа, а мисията на живота му. И това му дава сили да посреща с усмивка ежедневните предизвикателства в бизнеса, да бъде вдъхновение за колегите си и неизчерпаем източник на нови идеи. Чрез дейността на компанията Леонид помага кораловите продукти, създадени от Сусумо Юхара, да достигнат хората по света. Заедно с колегите си той изгражда мрежа от потребители и приятели на Coral Club. Днес Coral Club International дава възможност на своите потребители да станат посланници на мисията на компанията и да популяризират кораловите продукти чрез личните си впечатления от тяхното действие. Съдбата ни събра. Аз видях в него твърда увереност и всеотдайност към мисията да направи ползата от кораловите продукти достояние на останалата част от света, за да стигнат те до всяко кътче на земята. Той вярва в мен, аз вярвам в него. Това прави връзката ни много здрава. Аз държа на постоянството, отличното качество на продукта и добрите взаимоотношения. И намерих всичко това в Сусумо Юхара. Чрез съвместната си работа, Сусумо и Леонид превърнаха Coral Mine в водещата марка на хранителни добавки, произведени на базата на корал. Моделът за разпространение на Coral Mine е създаден от Леонид Лап и Coral Club, а прецизната система за изсушаване, загряване и стерилизация на корала е пионерското нововъведение на Сусумо Юхара и Marine Coral Company. Чрез обединяването на техните усилия, Coral Mine тръгва от Окинава до всяка точка по света. Има едно древно японско пророчество, което казва, че от морето на Окинава ще дойде съкровище, което ще благослови всички хора по света. Кораловата вода, наричана с уважение от местните жители млякото на океана, може да е точно това, от което се нуждае вашето тяло. Тя помага да се възстанови pH баланса в организма, подсилва имунната система и ви помага да водите пълноценен и активен живот. Мисля и съм твърдо убеден, че този продукт принадлежи на хората и ние искаме да го направим достъпен за всички. Нашата цел е качествата и ползите на кораловите продукти да станат достояние на всички по целия свят. От древното морско дъно до вашата чаша с вода и вашето тяло. Coral Mine е най-добрият избор за вашето здраве. Кръговратът на живота продължава с Coral Mine.